Здравейте, аз съм Гургон Чтиви и представям 20 епизод на играта Rome Total Barbarian Invasion, кампанията ни с хуните. Поради новите бъгове, когато почна да влизам в битка, откакто съм обсъдил колония Дакия, се опитам да превземам градовете. Примерно тук след 5 хода, доколкото мога да издържа, защото явно играта ме бъгва, не искам. А, какво ще тук? Топа ми е невидим. О, да. Просто бъгове. А, между другото имам и нов микрофон, надявам се да се чува хубаво. Тия бърбърси в миналия епизод направо ги размазах. Направо. Преспокойно мога да ида и да им чупа главата. Буквално да им ме чупа. Но тази рева скали ме да не е такова моите. Прекалено далече, но все пак. Така да видим какво съм правил. Така, тук някакви шпиони има. А да, да намеря сукционците. Интересно е и къде са рохоланите. А, тук да видя какъв град е. Аре бе. Да, отново английска територия. Аз пък английска, оле-ле. Римляните. Говорках с медиво. Така... Трябват ми 4 региона. General, ако чухте това. Не, няма да давам битка, защото... Пак ще ме изнервят тия крашо. И няма да бия тия ревълски армии. Те са хиперлест. Това са пизани. Това са пизани, а това са на мене пизани. Аз имам такива пизани. Ето ги тука. Само че нямат каска. А тия са... Не, тия са руси просто. Разбирате ли логиката? Вандалите имат такива мисля. И рохуанците. За си рохуанците съм сигурен. Така, тук имах нещо. Не. Нищо няма. Къде имах, бе? Някъде по тук имах. Но, не съм. Така. Ще видите какво ще направя стадион и това е края на хода. Така, ето го шпионина, за който стана дума по-рано. Така, тук сасанините разбиха ревълските армия, които отидоха там незнайно защо. За първ път виждам... Не за първ път, но това е хипер рядко ревълска армия да се движи. Разбиха ги с огромни... Разбиха ги с такава армия, това е уникално. И най-сетна мога ги ретрейна. Съответно ще ги преместя. Ох, трябва да си оправя резолюцията. Та нещо не ми харесва, леко ми е размазано. Както и да е. Трябва да видим какво е станало. Рохуани Франкс, нема бърка. Така, правим си армийки. Тия пичо е нома кефът, но вижте колко е тъпто апкип. Доста съм добре в парите, така почти на всякъде правя гарнизон, явно. Така, 4 хода. А, не, тук се увеличава гарнизона, може би защото шпиони не ми седи там. Ще го скрия на моята територия. Всъщност ще поръча земите на север, докато моята армия се прави с колонията Дакия. Гроу. Не ми трябва гроу на този град. Ха-ха,
То се бава с мене. My my word, my word. Така тук си... Охо! Охо-хо! Какви приятни апгрейди виждам тука. Даже по-добри от тези. Дано и тия да има такива. И взема два свордсмана за красота. Той изрод скоро ще умре. И завъртаме. Тара-да-дам. Открих. Опа. Открихме го. Проблемът е, че като ми крашне ромето, целият ден не мога да играя роме. Ааа, саксонците много се развиват добре. Това е... ми допада. Много ми допада между другото. С саниди вандали. Уау. Странно. Той издърт само да не умре, искам да води битка преди това. Каза, това си още е ревовско, това е ломбардско. Та то се вижда на мапа. Не мога да смея Алианс, явно имаме някакви врагове, които са мои или негови приятели. Самартянците, ясно. Пукали ми. Така. Той ще помеш, ще прачи две армията на бургундите. Какво става с нея? Как се развиват нацията? Ще скриеш пионина в моите владения. За сега да е безопасност. Тук ще направя гарнизон готов да е за колония Дакия. Три хода и би трябвало да е моя. Но само би трябвало да е. Направя и тук ще ги разпална. Ще обсъда хубавчето и порче на Сиракуз. Има само един family member, да. Оу, скоро може да почине. Ама малко съм зле в паричките. Аз правя армии, въпреки че съм зле. Но това се оправи се. Сега. Рада и стласкамто армия далече. О, не, не мога да битка. Аха, те са доволни даже. Ще ми крашне играта и... и много нерви ще отидат. То с пичета ли мога да изтича до там? Изрод. Да, няма значение. Най-много да са недоволни. Аз се лесно ще ги разбива, обаче проблема е, че тъпата игра ще ми крашне. Ей, Зрут, не ме дразни, че наистина ще разбия. А, пука ми. Инстар, коя беше Инстар? А, да, ясно.
явно са победили тия ребали. Не, не са. А тук са ги били. И така си върнали. Така, о, васалство. Интересно. Е, Букук ще смачкам. Тук се е построило нещото си. Девет хода. Бах ти хют ситито. Така, шпионина. Нека да ми открие всичко. А, няма смисъл. Чакам си работа докато... О! Е, тук къде са настанили готите, бе? Аз тук съм имал, но не съм го видял. Не знам що. Този град явно някъде по тук. Тук ли? А, ето та. Не, то пък това е коренно различен град. Това си е от тук. Странно. Много странно. What the fuck? Това било едно цялостно. Града е тук. Ясно. Така, отново завъртаме. Супер. Това е добра новина за мен. Оле-ле, ще макар да пускам битката, само да не кръщне. Орохуани! Трима фемили мебъра, значи пътуват към някакъв град. Така че това мене не ме бърка. Ха-ха. Той то е някакъв проблем. Бах ти тъпнята. Аз ще разбия тази армия вече. Писна ми от нея. Не, няма. Аби ще разбия. Само че спра видеото, да не ми крашне и фрапса, че тук вече става лошо. Така, тук дарох автоматично и къпълто победи. А нищо не може трена. И ми дай много малко пари. Опа! Са, ай, защо така е? Сега да видим другите градове. Ти откачиха. Изроди. Така, видях се санитски шпиони. Така, армията тук ми е готова. Така, първо ще дам автоматично на колония Дакия. И отново спирам видеото.